Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Сряда е, 7 октомври. Ето какво ще ви покажем в следващия час. Режимът на водата продължава на много места в страната. До кога? Традиции в здравословното хранене. Има ли ги в българското училище? В сезона на риболова. Доволни ли са рибарите от улова? И веднага ви показваме картата на България с точките, до които ще стигнем днес. Виждате ги Велико Търново, Русе, Благоевград и Карлово са част от тях. Всъщност точно местата, от които наши репортери ще се включат на живо. Ето ги тях, самите репортери. Здравейте, колеги! Как сте? Романе! Здравейте! Чук-чук, Романе! Здравей! Ехо, наживо сме! Готови ли сте? Нищо. Очевидно, последни приготовления такът. Поред на номерата започваме. От близо 2 месеца карловският квартал Сушица е на воден режим. Суша и водоемът е празен. От ВИК Пловдив обявиха, че най-вероятно режима ще продължи до края на месеца, а до края на годината ще бъде изграден нов водопровод, който да свърши квартала с водопреносната мрежа на Карлово. Повече за проблема сега ще научим от нашия репортер. Там Сушица има ирония на съдбата, наистина заради съвпадението и играта на думи. Здравей! Здравей, Мариана. Много сериозен наистина е проблема с водоснабдяването в карловския квартал Сушица, тъй като повече от 2 месеца нормалния човешки ритъм на живот на местните хора е нарушен. Налага се да си пълнят съдове с вода, да стават в малките часове на денонощието, да зареждат бидони, така че да могат да покрият елементарни хигиенни и битови нужди. Повече подробности ще научим от самите тях всъщност. По колко часа на ден имате вода? Днеска съм имала 3 часа и 20 минути вода. Значи аз имам 4 мъже, един внук и 2 снахи. Просто не виждам как мога да се справя. Перални ли да пусна или да измия съдови, да сготва, нямам представа. Но както и да, аз се оправям. Аз съм безработна жена, не се оплаквам, но плюс всичкото не е добре. Не е добре за мен. Кога се къпете? Кога успявате всъщност да се справите с тези толкова важни жизнено хигиенни нужди? Значи в часовете, тъй като сме на режим и си спазваме часовете, когато имаме вода и тогава ползваме и за пране, и за къпане, и за мене и така нататък. Какво смятате от тук нататък, че може да се случи, ако няма дъждове? До края на октомври чухме. Как ще продължите да се справите? Ами, получихме обещанието днес на среща с общината и с част от ръководство на ВИК Пловдив. Обещанието беше, че ще се направи всичко възможно да бъде доставена вода по най-бързият начин, което означава връзка на Сушица с Карловският водопровод. Така е, да си даде... но тук все пак виждам, не случайно избрахме това място, Мариана, за да покажем една емблематична за карловския квартал Сушица чешма. На 7 януари всяка година тук се провежда един уникален ритуал Капанак на булките. Традиция характерна само за Сушица. А ето сега показваме чешмите и виждаме, че те наистина са на път да пресъхнат. Виждаме и няколко кофи с вода. Здравейте! Здравейте. За какво е необходима тази вода? Става ли за пиене? Негодна е за пиене. Идваме да се наливаме от тук вода, да се измием чиниите и за най-елементарните работи. Но е негодна за пиене. А е единствената чешма в квартала, която тече без да спира. Всъщност, нека да кажем за зрителите на Българската национална телевизия, че водоснабдяването в Сушица се извършва чрез речно водохващане, т.е. от една река, която се намира над квартала и заради липсата на достатъчно дъждове, всъщност няма достатъчно количество и в реката, съответно и в водоема. Но нека преди това да покажем, тук е и заместник кмета на община Карлово, който присъства на работната среща с представители на ВИК по-рано днес. Господин Каргенски, чухме
от ВИК всъщност, че има някакви мерки, които предстоят да се предприемат, но общината, смятате ли, че това ще реши проблема? Първо да припомня това, което беше поето като ангажимент от ВИК, че до края на годината ще има връзка на водопровода на Карлово с този на квартал Сушица. А за следващата година те поеха ангажимент да бъде основно почистен водоема, което гарантира и количество, и качество на водата, която ще се съхранява там. По отношение на проблема, квартал Сушица не е някакъв единичен случай. Затова, защото в цяла България виждаме, че на различни места този проблем с различна сила избухва. Днес разбираме, че държавата ще отпусне 6 милиона в Севлиевско, тъй като има проблем. Знаем за проблема в Перник, но тези примери ги давам в посока, че някак се движим след събитията. Чакаме да се случи проблема и тогава насочваме финансов ресурс да се решава. Нали, моето мнение е, че трябва да има целенасочена политика на държавата по отношение на водоснабдяването, защото в 21 век да няма вода в населените места в държава, член на Европейския съюз, нали, с много въпросителни. Трябва целенасочена политика, която да реши проблема от водоемите, централен водопровод до населените места, водопроводната мрежа в самите населени места. Това е огромен финансов ресурс. Знаем, че ВИК холдинга разполага с 1 милиард лева, нали, капитал, с който да решава тези проблеми, но планово във всяка община трябва да се знае година по година каква дейност ще се извърши. В тази посока, в работен вариант, е плана за интегрирано развитие на община Карлово за периода 2021-2027 година. Там ние сме заложили по отношение на квартал Сушица решаване на проблема с канализацията на квартала и с чистата вода. Заложили сме ги тези мероприятия, предстои, нали, приемане на този план с решение на Общинския съвет и след това търсим финансиране за всички тези мероприятия. Но това е за едно бъдещо време мероприятия, които общината предлага да се случат. Това касае не само... Нека да чуем какво каза главния инженер на ВИК Пловдив по-рано за Българската национална телевизия и за мерките, които конкретно ще бъдат предприети до края на година. Изграждането на водопровод с дължина 500 метра, който да бъде присъединен към водопреносната мрежа на Карлово. Проблема, който е 200 кубиков, е основно хидроизолиран и сме преустановили всякакви течове от него, за да може водата да се акумулира надлежно. Но водопровод, който ще свързва мрежата на град Карлово с квартал Сушица, тъй като до сега нямаше такава връзка, тя е около 500 метра дълга, в 90 полиетиленова тръба ще пуснем, която да захрани квартала от мрежата на Карлово и когато речното водохващане, от което се водоснабдява квартал Сушица от река Николичница, намалее като водни количества. Ние се опасяваме, че дори може и да пресъхне даже в такова едно засушаване. Тогава ще имаме възможност да подаваме вода и от водоемите на Карлово. Не знам защо така. Станислава. Това беше Станислава Христозова за проблема с безводието от в Карловския квартал Сушица. Проблем, очевидно, който се основава на остарялата водопреносна система. Проблем, който не е само типичен за Карлово, а и за много други точки на България. И още по тази тема, безводието, десетки села в община Севлиево отново са на воден режим. Проблемът с водата датира от десетилетия и се повтаря всяко лято заради нисък дебит в водоизточниците и остарялата водопреносна мрежа. Добре познатите причини. Какви са вариантите за справянето с този проблем? Въпрос към Мирела Дончева. Здравей, Мирела. Здравейте, да, наистина е така. Проблема в Севлиево с водата трае поне от 3 десетилетия. Всяко лято, доскоро и общинския център, от последните 2 години селата остават на воден режим за няколко месеца. Такава е ситуацията и към този момент. Тук при нас е и кмета на община Севлиево Иван Иванов. Кажете ни тази година колко населени места са на воден режим и то разбрахме доста строг. Значи в 6 населени места има най-строгия режим. Това са селата по източния водопроводен клон. Те от, вече от 2 месеца
към тях не се подава вода по този водопровод, а се водоснабдяват само с водоноски. Освен тях има още 8 села, които са на режимно водоподаване през ден. Какви са обаче решенията за справяне с този проблем? Всъщност, вие днес получихте уверение, че ще има финансиране на проектите, които могат да ви спасят от тази ситуация. Значи, решението на проблема е много комплексно и няма еднозначно решение. Ние работим вече повече от 10 години по различни проекти в тази сфера, заедно с правителството, с ВИК оператора, който опера на територията. Реализирали сме до момента много проекти и предстоят обаче най-тежките, тези, които изискват най-голямо финансиране. И точно тук идва днес добрата новина, че на свое заседание Министерски съвет днес гласува да финансира първите два етапа за реконструкция на източния водопроводен клон, точно за тези села, които говорим с най-тежки режим. Сума в размер на 6 милиона 400 хиляди лева за тези първи 8 километра, като тук искам да изкажа благодарност към премиера и правителството за това, че продължават да изпълняват ангажиментите си, тъй като за другия довеждащ водопровод ние получихме средства през 2017 и 2018 година и сме реализирали и там 10 км реконструкция. Добре, ако имаме време, аз искам само да попитам и хората в Севлиево, които наистина много години се борят с този проблем с безводието. Здравейте! Накратко да ни кажете, разбрахме, че ще има решение на вашия проблем. Каква е в момента ситуацията? Ами, това положение в Севлиево е, може би, от 3-6 години, от 84-та година. Минаха толкова много кметови, толкова правителства и никой до сега не обърна внимание на нашите вопли. Дано да бъде решен наистина проблема час по-скоро, който, както ви казах, е много тежък. А между другото, използвам на финала на това пряко включване да ви кажа и, че центъра на града е украсен по този начин, защото от утре тук започва емблематичния празник на тиквата. Ще го проследим с най-голямо удоволствие. Благодаря ти, Мирела, за това пряко включване. След проблема с безводието, с преки включвания от Карлово, от Севлиево, сега към Пловдив. С въпрос, дали ще се увеличи пешеходната зона в центъра? Това ще стане ясно днес, защото общината представя виждането си за развитието на емблематичната улица Иван Вазов. Това е първата улица на Пловдив, проектирана през 1870 година по европейски образец, за да свърже строящата се тогава железопътна гара с центъра на града. Какви промени се очакват? Сега ще научим от Галена Паскова. Имаме връзка с нея. Включва се тя на живо. Здравей, Галена! Здравей, Мариана! Добър ден на зрителите! Да кажем първо, че ние се намираме наистина на улица Иван Вазов, емблематична за Пловдив, но останала в историята и с едно друго име – улица Станционна. Тя носи името Иван Вазов от 1920, когато тук посрещат съответно великият ни поет и писател, и след неговото посещение улицата носи и неговото име. Над 100 годишни са чинарите, които продължават да хвърлят сянка върху улицата. Има обаче и проблеми. Едни от проблемите са изключително напрегнатото автомобилно движение. Има и много пешеходци. Какво предстои тук и дали наистина, както Мариана и ти спомена, ще се увеличи пешеходната зона в Пловдив, една от, можем да кажем, най-голямата за момента в Европа. Въпрос към архитект Димитър Ахрянов. Той е главен архитект на община Пловдив. Предстои и публичното представяне на техния проект. Здравейте! Здравейте. Архитектът Ахрянов, много важен въпрос. Ще зарадваме ли жителите на Пловдив с по-голяма пешеходна зона? И ще бъдат ли доволни всички? Добър ден първо на всички. Много бих искал това да се случи, не само като главен архитект на града, а и като жител на Пловдив. Нашия екип проведе едно историческо проучване за историята на улицата и се надяваме тази вечер да представим всичко като пред всичко. Със сигурност разбрах, че ще дойдат много хора, но ние сме в участъка от улица Аксентий Велишки, едно много натоварено кръстовище. След нас продължава улицата до Военния клуб. Това е вашата идея, тази част от улицата да стане пешеходна. Защо се налага?
Това не се налага. Това е заложено още в плана, общия устройствен план на града от 2007 година. Тази част на улица Иван Вазов от библиотеката до площад Централен е предвидена за пешеходно движение. Същото предвижда и изменението на общия устройствен план, който в момента предстои да приемем. Така че това е един естествен път, който ние трябва да изминем, а и съвременните тенденции екологични и за градско планиране винаги поставят човека на първо място, а не автомобила. Тогава веднага ви питам, изцяло пешеходна или споделена за пешеходци и автомобили? Как би могло да стане? След това много важно е да чуем и хората, които тук записахме. Направихме си едно мини обществено проучване. Естествено, за живущите на улицата ще създадем малък дискомфорт, но част от нашето проучване беше насочено точно в този аспект. Колко от сградите се нуждаят от непосредствен достъп и колко не. И всъщност това, което установи, че... Нека да... от къщите се нуждаят от такъв. Така че ние ще намерим... Прекъсва връзката очевидно с Пловдив. Може ли да видим това, което... Слушай, Мариана. Ами, понеже Галена прекъсва връзката с вас и така долавяме от къслични думи, да чуем и да видим това, което си записала сред хората. Какво е тяхното мнение? Често ли минавате тук по улица Иван Вазов? Да, често. Какво ви харесва и какво не ви харесва? Ми не ми харесва, че малко е занемарена улицата. Иначе харесвам като стара улица. Най-много ме затруднява, ако не се съобразяват хората, че съм с количка. Автомобилите затрудняват ли ви по някакъв начин? С замърсяването на въздуха, иначе не. Аз се движа по тротуарите. Тук е някакъв ужас от движението, откакто станаха така складовете. Така че и е добре да бъде пешеходна зона. Какво ви затруднява? Вие живеете тук. Какво вас ви затруднява в момента? Шума. Ако стане пешеходна, много добре ще бъде. Така си мисля. Дали съществува обаче риска живеещите тук, може би и вие в това число, ако стане пешеходна, пък да имате проблеми с паркирането? Мисля, сигурно ще има. Тук трябва да ви кажа, че има много малко коли, които се гарират вътре в къщи. Така че ми струва, че няма да бъде проблем. Разбира се, този, който има кола, ще бъде засегнат жестоко. Мариана, надявам се, че се чуваме, защото другият проблем, който така притеснява жителите на Пловдив, тези, които живеят съответно от улица Ксенти Велишки до посока към гарата, е така лошото състояние заради изгорелите тютюневи складове. Знаете, те от доста време са изолирани с преградни пана, но там се е превърнало в паркинг. Какво предстои? Между другото, хората там също искат да стане пешеходна зона. Какво правим тогава? Нашите данни показаха, че там улицата първо не може да бъде затворена, защото по общ устройствен план не е предвидено такова затваряне. И второ, доста по-голям е броят от сградите, които се нуждаят от непосредствен достъп. Но там предлагаме малко по-различно решение. Плавно стесняване на пешеходната зона и увеличаване на тротуара за сметка на пътното платно от страна на Тютюневград. Така ще се получи една естествена връзка на Тютюневград и приобщаването му към централната градска част чрез пешеходен достъп, което смятаме, че ще допринесе за възраждането на Тютюневград и приобщаването му и към градската среда. Кога може да стане, много ви моля една дума за отговор, кога може да стане тук наистина, в какъв срок улицата, част от улицата пешеходна? В момента има изготвен идеен проект, който ние искаме да променим с това представяне, което бихме искали да направим тази вечер. И с този проект, с променения проект, да кандидатстваме през новия програмен период за финансиране през 2021-2026.
Добре, за нова година ще си имаме и по-голяма пешеходна зона явно в Пловдив. Мариана, такива са проблемите в Пловдив, град известен с туризма, но и с натоварени улици и много автомобилен трафик. Така че продължаваме да следим темата и ще видим какво ще се случи и следващата година. Да, знам за какво говориш, Галена, за натовареното движение и за многото коли. Те стават все повече и повече и улиците винаги ще са им тесни, ще са им малко. Така че да, наистина това е правилната посока. Повече пешеходни зони, повече велоалеи, по-малко място за колите. Макар и да ме намразите. Така трябва. Освен инфраструктурните проблеми, следим и друга тема. Тема за здравословното хранене в училище. Това е кауза на предаването. С тази идея ви водим към Ванренското училище Найден Геров, където също имат отношение към темата и родители, и учители, и ученици. Така е най-добре, когато всички обединяват усилията си в една посока. Защото в това училище от доста време е съвсем нормално и даже модерно да си носиш вкусен обяд в кутия от дома. Вижте повече сега. Екологичното образование не е това, което беше. Доказват го деца, родители и учители във Варненското седмо средно училище Найден Геров. От години тук учениците се възпитават да се хранят здравословно. Оказва се, че мисията е възможна. С повече учебни часове по темата, разговори с децата, открити уроци и кампании. Тази година училищният стол заради пандемията не работи, но това дава повече свобода във вземането на решения. Тази година заради мерките стола има друго предназначение. Храната е на кетеринг. Къде са в класните стаи. Децата сами си почистват след това. Така че ги учим на няколко неща. Да ядат здравословно, да почистват сами, да пазят природата. Екологичното образование е доста сериозно застъпено при нас. Работата е постоянна, периодична, но най-важното, което трябва да се направи за здравословното хранене, трябва да се направи от родителите. Още буквално се захранването на детето. Ние само можем да допълним. Ние можем да ги накараме да мислят, да си променят отношението, не точно променят, а да си изграждат правилно отношение към храната, но най-важно е семейството. Ако в семейството няма навици за здравословно хранене, каквото и да направим ние в училище, родителите осигуряват храната на децата. Илинка Георгиева е от родителите, които участват активно в училищните кампании, които включват и открити уроци. По този начин децата, докато се учат как да си приготвят сами здравословна храна, научават повече за ползата плодовете и зеленчуците да присъстват всеки дневно в менюто, а също и за възможността те да бъдат комбинирани с други хранителни продукти. Най-интересното е, има деца, една част от децата, например, не познават спанак в суровата му форма. Ние подхождаме като игра. Едни дечица правиха салата по-пай. Съдържанието е спанак, би могло да бъде спанак, сирене, ядка, домат. Майките в началото казват, не, моето дете не яде спанак. При финала на нашата игра, на нашия урок, всички деца се изяждат салата. Което за мен е изключително голяма радост. Здравословното хранене винаги трябва да ядем зеленчуци, плодове и разнообразна храна. Здравословното хранене означава да се храним с плодове, зеленчуци и да се храним разнообразно. Навиците, свързани с здравословното хранене, се възпитават в семейството и се надграждат в училище. И все пак никога не е късно да започнете да се храните правилно. Ние трябва да даваме пример. Ако мама и тати не дават пример, няма как да стане. Затова и ние сме тук с децата и за нас това е. За нас това е голямо удоволствие. Ако след края на нашите работилници, уроци, те запомнят 5% от това, което си говорим, за нас това е облегчение. Това е най-голямата ни награда. За участието си в открития урок учениците получиха грамоти, а след това обядваха на открито с приготвената от тях храна. Кампаниите в училище Найден Геров не само привличат, но и успява да накарат повече деца да изберат здравословното хранене. Страшни сте в училище Найден Геров. Наистина, ето какво прави инициативата. Съвсем наистина променя и средата, и мисленето на тези млади, съвсем млади хора, които утре ще станат възрастни и ще израстат в правилната посока. Сега към Благоевград, за да видим и там при какви условия обядват децата. Включваме на живо Ирина Николова. Ирина, здравей! Здравейте, аз се намирам в стола на Пето училище Георги Змирлиев, тук в Благоевград. Зад мен е помещението, в което се приготвят
така, обяда на децата от първи до четвърти клас. Той се приготвя от фирма. Няма как обаче да влезем вътре и да ви покажем самото помещение. Предвид всички изисквания на регионалната здравна инспекция и на Агенцията по безопасност на храните, предвид пандемията в момента. А това е витрината, на която доскоро децата са имали възможност да избират от обедното меню за деня това, което искат да консумират на обяд. Как в момента е организирано изхранването, ще научим от директорът на училището Мария Котева. Здравейте. Здравейте. Как точно организирано изхранването на децата до четвърти клас? Изхранването на децата до четвърти клас става по график, който е изработен преди 15 септември. След последния час по класове с всеки клас има определена зона и територия, в която се хранят децата под ръководството на учителите от групите за целодневно обучение. Както виждате, липсват покривките, за да се почистват и дезинфекцират повърхностите. Храната се сервира от персонала на наймателя на стола. Имат ли достъп до храната други хора, освен на фирмата, която подготвя храната и я приготвя? Не, не. Единствените, които имат достъп до храната, това са служителите на фирмата наймател на стола. Казахте, че има предварително изготвен график относно менюто на децата. Да. Ако обаче нещо, идвайки на училище, решат, че няма да ядат това, което е предвидено за деня, имат ли възможност да изберат и как се случва тази заявка? Имат възможност да изберат, слизайки в стола заедно с класа. На предварително обявеното меню на дъската, която виждаме, те могат да си изберат и същото това им се сервира от персонал. Всъщност тук се приготвя храната и за много други училища в града. Да. Тук е кухнята майка един вид. Да. Тя се разнася така на кетеринка в другите училища. Да. Как обаче се извършва тук самия обяд на децата? Какви са приборите, в които се сервира? Приборите са такива, с каквито децата се хранят в къщи. Порцелан, вилици, лъжици, така както трябва да бъде, за да се възпитава и едно естетическо и положително отношение към здравословното и пълноценно хранене на децата. Относно дезинфекцията, казахте, че са премахнати покривките. В другия край на стола, откъдето всъщност е входа, в момента нашия оператор може да ви покаже там какво е осигурено при влизането на децата в училищния стол. Има мивки с топла течаща вода, съответно течен сапун и дезинфектант. При нас е и главният учител на началния етап, Катюша Чимева. Здравейте! Как е организирано другото изхранване на децата? Това, което касае закуската и училищния плод и мляко. Тези продукти къде се съхраняват? Всяка сутрин децата получават на определено място, в определено помещение, съобразено с всички изисквания, нали, за изхранването, правилното и безопасно изхранване на децата. Получават плодовете. Плодовете обикновено са завити в индивидуална опаковка. Всяко дете, всеки клас получава по график своята закуска плод. И учителите раздават след което на децата тези плодове. Обикновено те се изяждат през голямото междучасие или се съхраняват за следобедното хранене, но както казах, те са увити в самостоятелна индивидуална опаковка. Благодаря ви. За съжаление, вече така родителите са взели своите деца, защото времето напредна. Но това, което успяхме да разговаряме с тях, е, че те казаха, че предпочитат децата им да се хранят тук, защото са доволни от менюто, което се предлага и нямат възможност да приготвят в повечето случаи толкова разнообразна храна на децата си за всеки обяд и за всеки ден от седмицата. Благодаря ти, Ирина, за това пряко включване. Ние обаче и нашето предаване продължаваме да агитираме за това и родителите и техните деца сами да си приготвят храна за училище от къщи, въпреки че и в стола и респективно кетеринга в тази ситуация също се предлага разнообразна храна. Винаги храната донесена от къщи е по-прясна, по-свежа и по-полезна. Може да бъде, ако имаме култура в това отношение. Публикувайте във Facebook страницата ни ваши снимки на здравословен обяд в кутия, приготвен вкъщи, независимо дали за училище или за работа. А ако в вашето училище има такава традиция, поканете нас, наш екип, за да ви снимаме и да ви покажем по телевизията. След малко, среща отново тук в студиото на България в 60 минути.
България в 60 минути продължава. Започна риболовният сезон. Рибарите по Южното Черноморие са доволни от силния улов. През последните седмици им морето завряло от паламут на Параво, буквално. Главно край Царево и Ахтопол. Оптимисти ли са рибарите, след като през миналите години този вид риба изчезна, ще разберем от Давид Сукнаров. Това е пристанището в Царево и както сами може да видите, главно тук има рибарски лодки. А всяка сутрин тук буквално ври от риба. Хора от всякъде идват да си купят от нея директно от лодките. А какъв беше уловът днес и какво ни споделиха рибарите? Вижте. Първите пасажи на паламут се появили в края на миналият месец край Царево и така до днес. От ранни зори заливът край морското градче е пълно с рибарски лодки. Не закъсняха и първите пълни догоре щайги с прясна риба. Само Господ може да каже. Миналата година нямаше риба, тази година има. По-миналата пак имаше, но не много. Всяка година е различна. Водата е по-чиста, ищи си саморето, няма и вече тая мръсотия. Малко повече найлони сега има от тези, които са трубичките, но течението ги носи надолу. Морската риба е най-хубавата, черноморската. В Средиземно море рибата е не струва. Океана горе-долу, там скумрията бива, но нашата риба е най-вкусна в целия свят. Местните знаят, че всяка сутрин рибарите изкарват прясната си продукция и бързат да си купят риба директно от лодките. За около половин час пълните щайги вече са празни. Остават и хора, за които рибата не стига. Прясна, защото знаем откъде е дошла и имаме доверие на нашите рибари. В момента може да се каже, че рибата е добра за консумация, вече е доста едра и може да се ползва и да се приготвя. Вие лично как я приготвяте? Как я обичате? Обикновено пържена риба, но сега в момента вече може да се прави на трахули по-гръцки, може и да се запази в хладилник. Паламудът също така е вкусен, подсолен и маринован, казват рибарите. Не се лови и кога да е. Има си специално време, паламудено време. По принцип рибата се изтегли към брега през нощта и се храни. Малките рибки отиват и сутринта обратно се връща в морето. Кога е по-добре, рано сутрин или късно вечер? И двата варианта, зависи който. А ти казвам, тя в морето влиза и после излиза към брега. Затова рибарите ловят и с лодки, и от брега. Най-сложен е уловът с мрежи. Трудно е. 350-400 метра мрежи да се дигат на ръка. Трудно е. Колко човека са нужни, за да е? Трима. Това е екипажа. Трима човека. Един е на гръблата, един е на тапите, един е на долната яка, на мрежите дига. Сега в силните дни, горе-долу, колко хващате? Хващали сме по 200, по 300. Тук колегите са хващали по 1000, по 2000 риби. Доста? Доста. Рибарите продават улова си за около 10 лева на килограм. Казват, че сега е моментът за запаси, тъй като до Николу ден и зимните празници рибата ще свърши. От другия месец се надяват в мрежите им да има и чернокоп, а по-късно сафрит и лефер. Ех, хубава край морето по това време на годината. Няма туристи, няма глъч. А как е край реката? Сега ще разберем. И как се отрази COVID-кризата на рибари, на рибовъди и на преработвателите на рибата. Заради загубите от пандемията в сектора, през май от Земеделското министерство бяха обещани над 16 милиона лева помощи. Кой се е възползвал от евросредствата и дали? Бяха ли подпомогнати фирмите и хората и как? Включваме на живо Роман Сушков. Къде си, Романе? Някъде край Дунава. Здравейте! Привет от русенското село Ряхово, с надеждата, че няма да има технически спънки по пътя на нашия ефир. Защо? На темата, това, което виждате, са 5-6 килограмови есетри. Очевидно става дума за развъдник, а риболова, за който ще говорим, и рибовъдството са малко по-различни от това, за което стана дума от Царево. Намираме се в едно от стопанствата на една от най-големите фирми за производство на сладководна риба в България. Фирма, която произвежда до 500 тона жива риба. Представете си, само това са сигурно 50 на 60 тира. А сега сме с господин Антон Стоянов,
Връзката с оня труд край Царево на рибарите е този изнурителен тежък труд. Ние даже отзад виждаме вашите хора. Господин Стоянов, един такъв ще го види въпрос. Защо се усмихвате и се смеете, когато видите в много рибни магазини надписа Дунавски шаран? Дунавски шаран, да. Има го и в търговската мрежа, но е рядък и е предимно в разложителния период. Всичко останало е спекулация на търговците и търговски трик. Това не означава, че рибата не е хубава. Сега на въпроса, тежко ли ви засегна пандемията? Как се отрази във вашия сектор? Имахме определени затруднения, но Министерството на земеделието реагира много адекватно и отговорно спрямо целия сектор. Отпуста пари на целия сектор рибарство, както и на риболовните кораби на морето, така и на преработвателните предприятия, които преработват риба, така и на риболовните стопанства. Вие възползвахте ли се? Да, аз си направих 5 проекта за 5 стопанства, пуснах проекти и за предприятието за преработка. И там имам проект. Предприятието го одобриха, даже днес научих, че са привели и помощта. Добре, разбрахме преди ефира за един друг сериозен проблем, за който много хора не се сещат. Сушата, в какво се изразява? 20 години произвеждаме риба и се занимаваме с риболовство. Такава суша не е имало. Просто в източна България количества валежи са много пъти над нормата. И всички реки и дерета, които захранват водоемите, на практика пресъхнаха, сухи са. Там, където е вървяла вода и имаше река и живот, в момента земята е нацепена и не влиза във водоемите, нито капка вода. Как реагирахте? Виждаме в момента някаква дейност извършват вашите хора отзад. Какво се случва? Ами това е риба, която носи в базата тук от едно от рибарските стопанства, която сме отгледали. Въпреки сушата ние се справяме, варуваме малкото вода, която е в. Варувате? Какво значи това интересно? Варуването, то е такъв термин в рибарството, където чрез варували се вкарва кислород и спомага на самия водоем. Подобрява качеството на водата. Един интересен факт, който малко хора знаете, че много от вашата продукция заминава за Румъния. Даже сме си говорили с вас, че румънският пазар ви спасява. Запазва ли се тази тенденция и какво е положението и на нашия пазар? Лично нашата фирма около 90% работи за румънския пазар. Но 2-3 години се забелязва повишение на търговията и на консумацията на риба и на нашия пазар. Значи хората осъзнават, че рибата е здравословна, че рибата е истинска храна, най-близко до естественото. Особено шараните, които отглеждаме, това са риби, които се доближават най-близко до естествените местообитания на рибите. И начина на отглеждане... Романес, какво ги хранят? Те носят в естествената среда. Какво се храни рибата? Има. Мариана, точно този въпрос щях да задам. С какво се хранят рибите? Сега ще научите нещо много любопитно. Някои хора си представят, че тези риби се хранят като едни домашни животни, само с смески. Така ли е? Значи, специално при нас отглеждането, ние храним пълноценни фуражи, което означава, че всички витамини и минерали са прибавени към фуража. Основно от зърнени култури е приготвен фуража. Но ние само дохранваме рибата. Половината от храната тя се добавя от водоемите по естествен начин. Това са фитопланктони, зоопланктони, разни водни организми, които са съвсем естествената храна на рибата, както в морето, в Дунава, в естествените реки, в естествените места. Господин Стоянов е започнал, между другото, трябва да ви кажа, живота си като рибар тук в русенското село Ряхово на брега на река Дунав. Затова ще му задам и такъв дунавски въпрос. Нашите зрители предполагам, че виждат или видяха кадри от рибари. Какво е положението с дунавския риболов от реката? Излизате ли? Вадите си билет, знам. Поддържате. В последните няколко години винаги си поддържам лиценза за стопански риболов по река Дунав. Излизаме повече за като хоби. Количеството на риба, които добавяме от реката, са малки и не са сериозни за пазара. Но риба в реката има. Основният бич за рибата е много големите популации на корморан. Много големите в последните години многократно се увеличиха бройките на големия корморан. Около всички водни басейни. Ами да, ето още един проблем, освен засушаването. Как да завършим, Мариана? Яща риба, както разбрахме, българската риба, произведената в България риба, е изключително качествена. Това е една от най-хубавите храни.
Благодаря ти, Романе, за това интересно пряко включено от село Оряхово край Дунава, а сега към река Камчия, която в момента се влива в нищото. Ще попитате как така? Ами, така. Устието и свършва в пясъка, вместо да се влее в морето. Така е заради голямото засушаване през последните две години. Засушаване, за което говорим, както виждате горе-долу от самото начало на предаването. Местните рибари сами ръчно проправят път на реката до морето, за да могат да влизат в него с лодките си. Силвия Русенова ще ни разкаже още сега. Намираме се точно до българската Амазонка. Това е река Камчия, която е една от най-големите реки по Северното Черноморие. Тя извира от България и се влива в Черно море. Както виждате, обаче, за съжаление, тази река не върви, а стои, сякаш е застинала. Защо е така? Сега ще ни каже Иван Любенов, който е от рибарското селище и рибарто. Какво се случва? За съжаление, това вече не е само като днескашния ден факт, това е от две години. Значи от две години вече по река Камчия няма вода, т.е. езовирите полупразни, защото вече две зими нямаме такъв снеговалеж. Поройните дъждове също не помагат, тъй като езовирите са празни и каквото капне сега в България и се влива в реката, се събира по езовирите. От декември миналата година 14 пъти сме копали усето или реката е ленива, водата върви много бавно. При едно дигане на вълнички от морето, самите вълни натрупват пясък и затварят усето. И вие не можете да влезете в морето за риба? Естествено, че не можем да влезем. Сега, днескашния ден, заварват и същото положение. Река Камчия е затворена от страна на усето с пясъчна ивица и тя започва да се пълни от устието нагоре. Сега ще залее резервата. Резервата си вземе нужното количество вода. Нали? И след 2-3 дена, като панат вълните, които виждате днеска, ние ще отидем и пак по изкуствен начин с мотичка, с лопатка, ще изкопаем едно малко каналче и тя вече като е напрегната, реката, ще и след два дена пак ще затвори, защото отгоре вода, ви казвам, не идва вече две години. Виждам, че много котки тук са се събрали. Пирешко месо и рибата, това са, как да ви кажа, най-любимата храна на котките. И те чакат, обаче рибари няма в морето, няма да има и рибка за тях. А намаляват ли рибарите тук в рибарското селище? Естествено, че намаляват. И като няма улов, естествено, една, две, три години, доколкото могат да издържат, се са пенсионери, хората с малки пенсии, тъй че повече се отказват. А иначе в морето има ли риба? Еми сега в момента да ви кажа, че рибата така не маха от морето, защото сега е вече пика, бих казал пика, т.е. пасажната риба, сафрида, чернокопа, лефера, паламуда, който още в Черно море, той си е тук, се движи и си хапва. Има много ем, значи има много храна, за да стои тук и времето е подходящо, топличко, виждате, тя ще бъде докъсно тук. Пожелавам ви нещата наистина да се променят, рибарите да могат да влизат спокойно в морето и естествено ето тези малки котенца и да получават така необходимата им храна и най-вече риба, защото явно те най-много обичат риба. Силвия Русенова, сега отиваме до Русе. И по-точно до професионалната гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова. Учениците изработиха екстравагантна модна колекция под мотото MOVID 19 Profession. Те съчетават дизайнерските облекла с оригинални предпазни маски, нещо, което е много актуално напоследък. Кои са акцентите в колекцията и какви са тенденциите в есенната мода? Това ще ни покаже, познайте кой. Здравей, Калчо. Калчо Петков, цялата си прелест. Здравей, и елегантност. Мариана. Здравей, Мариана.
Здравейте от Русе, от меката на шивашката промишленост. Нас 200 са фирмите тук, които шият модни дрехи не само за родната индустрия, но изнасят и по целия свят. Днес ние сме на фона на старата русенска архитектура, за да ви покажем модната колекция на професионалната гимназия по облекло Нетка Иван Лазаров. Ще ни представи госпожа Иванова. Госпожо Иванова, това висша мода ли е, което ще покажат децата, защото лично за мен така е много екстравагантно, или това са техните виждания и разбирания за света и по този начин те приемат COVID-19? Да, на практика, наистина колекцията тази година, изработена от децата, тя е вдъхновена от COVID, нарича се COVID-19. Те изработиха своите виждания за COVID под формата на облекла и сега ще ви ги представят. Сами ли ги шият? Или някой е дизайнер, някой е шивач, трети пък е манекен? Точно така, точно така. Колко деца се обучават в гимназията и успяват ли те да попълнят тези празнини, които изпитва шивашката промишленост тук в Русе? Мисля, че да. Мисля, че успяваме. На този етап успяваме. А те откъде се вдъхновяват за тези модели? Откъде идва вдъхновението? Гледат фешен канали, помежду си обменят информация? Фешен канал определено, да. Но те са млади хора, които получават вдъхновение от всичко, включително и от COVID-19, както е очевидно. Така, ние сега ще видим децата, ще помоля малко по-бързичко само така да се придвижим. А аз ще отида до последната дама. Заповядайте напред да видим. Това е едно изключително смело решение, което виждам при вас. Маска с... Това ли е COVID-а или MOVID-а? Да, това е COVID-а. Чудесно изглеждаш. Ела да те видят и другите наши зрители и другите деца. Заповядайте напред. А ние сега, Мариана, ще ви запознае с една очарователна жена. Влизаме на фона на лайфстайл предаванията. Тя е млада, тя е красива, тя е очарователна, тя се вдъхновява от природата. Тя е всичко, за което мечтае един мъж. Тя ще ни каже какви са последните модни тенденции за есен-зима 2020 година. Модни тенденции, които ще ни помогнат да приемем някакси по-спокойно, без тъга и носталгия от минаващото лято. Калчо, тя къде е Първолета Чавдарова или по-известна помислих, като Летиция. Помислих, че правиш обиколка на квартала. Мариана, слушам те. Притесних се. Ами да, обикалям си така. Ностанцова стъпка и с елегантност. Както винаги. Да, просто... Презентирам се, ако мога да кажа, в този район. Летиция, здравей, изглеждаш очарователно на фона на моята жълта папионка и на твоята очарователна дреха, която, както се казва, не е от висшата мода. Но при това искам да ти покажа една също друга хубава жена и да ми кажеш какво е мнението ти за нея. Само да я отворим тук, да видим как ти се струва, как е облечена тази жена пред теб. Това му синьо, пред да разполага, виждам, че е за ефир. Дрехата е подбрана прекрасно. В горната част с асиметрично деколте, което разчупва силуета. А тези паетки отгоре? Стига сега паетки. Това е ефектен плат, който допълва прекрасно този модел. Нещо против паетките ми, Калчо. Не стига, че моя образ там на дисекция си го подлагал и го подлагаш ми и паетките ми критикуваш. Ако има нередно в това, няма как да се случи. Да. Да, в момента най-модерното хич ще бъде черния панталон с високата талия, с чубките, който може да се комбинира прекрасно с всички други нюанси. А този пепел от рози, който виждам, това са ко? Това е разкошен цвят. А примерно, ако сложим някакво герданче, нещо или? Можем да допълним, разбира се, но мисля, че и така, рамата е прекрасна. Добре. Мариана, показах теб. Забелязах. Виждаш каква висока оценка получи. Благодаря ви, нали ти си от моя. Какви са последните модни тенденции? Последните модни тенденции, това са стрит модата или уличната мода. Стрит мода, това е уличната мода, което виждаме. Да. В момента, какъв е този водолазен костюм? Това е водолазен костюм, но не дай подценява материите, от които вече се изпълняват повечето дрехи. Той е непропускаем, водоустойчив и в момента модела ни се казва тип раница. Сега ще ти го демонстрират, облича се и става пълто. Става яко. Тогава беше топло. Да. И в момента, в който ви стане по-топло, понеже времето е още променливо, се обличате и вместо да го носите в ръка и да ви е неудобно, хоп. Ама вие сте по халат. Това не е ли халат? Това
Това е шлиферен, плат, който може да се използва както за спорт, така и за срещи с приятели, за разходка. Отгоре толкова съм изостала, аз го помислих за халат. Не, това далеч не е халат, но ако ти мислиш, че може да се използва и като към халат, аз съм отворена към това. Вижте. Така, и за финал само ми кажи, кои са модните цветове, че искат, както си казва, да ни забършат? Така, модните цветове, в момента всички цветове са актуални и всички могат да бъдат щастливи. Почваме с неутралните цветове, които са хубави, защото винаги могат да се съчетаят с ярки нюанси. Може би тази година трябва да имате задължително в гардероба си червено, да имате синьо и да имате нещо шикарничко, както твоята папионка. Както се казва това, аз го научих как се казва, а не щампа ми, как му казваха това? Тигровата шарка. Тигровата шарка. Тигрото отново е на мода. Мариана, малко ми е времето да се разгърна в фешен индустрията и за да бъдем с тези фешен икони тук. Това е от Русе, Мариана. Принт, Калчо, принт, животински принт. Това дето така се принтира един вид върху плата. Калчо, аз съм впечатлена първо отново от грацията, от танцовата стъпка, която демонстрира, преминавайки през целият този терен, за да стигнеш до Летиция. Тя, между другото, те постави на място, така че съм доволна и от нея. Благодаря ти. Благодаря ти отново за артистичното присъствие. Забърсваме те, както казваме на телевизионен жаргон, когато трябва да прекъснем прякото включване, но ние имаме и друг план за този следобед. И то е да стигнем до Сапарева баня, където е най-големия гейзер в Европа, може би. Той излиза от 70, извира от 73 метра под земята и така много пъти съм ходила там, но не съм била свидетел в ветровито време. Когато на струи изригне тази вода и излезе изпод земята, тя е с много висока температура и се получава някакъв облак от горещи водни пръски, които може и да те опарят, ако си прекалено любопитен. Нашия екип, разбира се, е прекалено любопитен, така че да видим Деси, която ни развежда там в Сапарева баня. Здравейте, да, и ние също сме любопитни, но все пак сме облечени, освен че е много студено и допреди малко валя пороен дъжд, със сигурност като наближа гейзера, така че да не се изгорим и да не се опарим. Но това е факт. Най-горещият гейзер, 103 градуса, цели 103 градуса е неговата температура. Много ни се искаше с нашия оператор Любен Панков да ви демонстрираме и как ще си сварим яйчица тук от тази гореща вода. Знаете, точката на кипене 100 градуса, така че логично е на 4-5 минути да се получи едно прекрасно заядане яйце, но на този етап няма да го правиме. По проста причина, че гейзерът все пак има височина и от него няма как да си налеем вода. Затова пък в съседство на гейзера има обособени различни места, различни кътчета за отдих, пейки, така че да можеш да ги видиш, да разгледаш. И има една тайна чешмичка, все пак където и до ден днешен знам, че местните успяват да си сварят съвсем сериозно. Дори буркани. Могат да си сварят царевица, могат да си сварят картофи и да си поливат дори градините, защото миризмата на сяра е не случайна. Това е най-полезното на тази минерална вода, която трябва да дойдете и да видите с очите си този гейзер и да се снимате пред него. Най-малкото. Благодаря ти, Деси Малинова, от центъра на Сапарева баня и от горещия гейзер, който изригва там. Е, и до гейзера отидохме. Така, с водни фойерверки и то горещи завършва този час из България. До утре!